Ги джипките къде отидат? Също туристи. Няма 6-5. Има 10 минутки да се изкачим на този малък хълм и да слезем. И да снимаме какво се случва тук, това е източната пустиня. Камън и пясък. Само и основа. Където са снимани парите междузвездни войни. Някъде в тези бедуински. Те не са земи, защото те са свободни племена. Но тази част на пустинята. Някъде просто ни каране с камили. И да опитам от техния хляб и да видим бедуинската аптека. Те са някакви строги мюсюлмани, не се виждат лицата на жените. Само семействата вътрешно. Само семействата може, иначе други не знаят и се имат уредени бракове и всичко. Но да, странна работа, както и да е. Но това са планините, които зверски много на кефът. Брутално, това сте брутално. И джиповете как подскачат. Камъните, тук се вижда, че е пясък, ама не точно пясък, като видиш отблизо, е направо мамси Джейси. Сега като дигна камерата нагоре, на там в тази посока трябва да се види морето, значи морето е натам. Планините са насам, морето е натам. Това е черното, което виждахме от самолета при приземяване. Ето, едно време това е било морско дъно, едно време си, за едно време дигам, видим, че видим морето после. На видео, май се вижда. Да, вижда се точно така. Май принцес седи долу, чака да се върна при нея, да ходим да яздим камили. Сахара дезерт в твърда форма, с не толкова пясък. Брутал. Yes. Хабиби, чуваш ли ме? Виждаш ли ме? My princess. Princess Vino. Love you too! Айде да слизаме надолу, да ходим при камилите. А защо не виждам камили? Ако ни карат пак с колата, дън-дън-дън-дън-дън-дън, направо страшна работа. Страшна работа. До после!